Ay, ¿qué es bora? A ver, ¿piste? ¿Piste antes? ¿Babi de bibat? Mamá, ne mai da verba de nesco se aviste po telefon. Koga počne da te to do zbora? Bale, bale, bale. Awa, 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 awa. Kaj mu se baba? Baba, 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 kidi baba? Baba, utre kidi? Baba nina? Da? Ah, super! Šta kem kažeš ti na baba? Od kojke dojdi? Много я чекаше, мама. Мама, нещо, тато, нещо. Леле. Ай да речеш нещо за вуйче, да видим, да те слушните. Леле. Леле. Леле, слушайте мало. Ти цели песни спя. 2 минути и пееш. Не, колко не 6 месеци. Точно 6 месеци продължава да сбора. Се, утре славиш пола година. Пола година. Слънце едно. Види се колкаво си. Колко пола от тато си е. Огромно, огромно. Ело, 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 ело. Так, тик, так. With a little chick-chick luck. Ело, ело. Да, му се убо си. То значи дека си убо. Пу-пу-пу, машала. Аха, кучиня имаш на тебе? Баба. Баба. Айде. Джамп. Леко се тому скокна. Джамп. Джамп. Лили, слънце мало. Джамп. Айде. Айде. Речи, ке ядам я сега, ке си легнем да спием. На баба Нина му посакувам срекен пат. Кажи му се. Да. И на деда Пейцо срекен пат напред и назад от Скопия. До Скопия. И до другите баба и дедо поздрав. И до вуйче поздрав. До тета Светлана. Тети Леон. Ами Тео, Петра. Илина? А до ни по-особен поздрав. Срекна нова година на зите, а? Срекна нова година, срекна стара, срекни празници, срекен полуроден ден на Петър. Айде, чао, чао. Чао, чао. Чао, сърце.